новия епизод от поредицата Местните инициативни групи Създаваме бъдещето в селските райони ви отвеждаме в Западна България, за да ви покажем как МИК Радомир Земен, заедно с бизнеса и администрацията, работят за развитието на местната икономика, като ползват финансовите механизми, предоставени посредством Програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година. МИК Радомир Земен работи вече повече от две години и няколко месеца. Изпълняваме мултифондова стратегия за развитие по 4 оперативни програми на обща стойност около 7,5 млн. лв. Основните поставени цели са конкурентна способна икономика, устойчива заетост, достойни доходи и добри условия на живот на територията на МИК Радомир Земен, т.е. на двете общини. Като всяко начало, и тук нещата не потръгват с темпото, с което си е представил Радослав Йорданов. Да се създаде екип от изключителни експерти е трудно. Постепенно обаче, пъзелът започва да се подрежда и инициативата набира скорост. Към днешна дата, към местна инициативна група има подадени около 38 проектни предложения на обща стойност над 8 300 000 лв. Сами разбирате, че за две години сме надхвърлили с 1 милион общия бюджет на стратегията. Общото одобрени проекти към днешна дата са 20 на стойност около 4 200 000. Имаме подписани договори за 9 на обща стойност около 2 милиона. По Програмата за развитие на селските райони имаме 15 договора, като днес сме на гости при един от бенефициентите – младият зърнопроизводител Людмил Граховски от село Кондофрей. Чрез МИК Радомир Земен той кандидатства по мярка 4.1 – подкрепа за инвестиции в земеделските стопанства за финансиране по Програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година. Проекта ми е за сеялка. 6-метрова, мулчирираща, вакуумна сеялка с дискова брана комбинирана, която е последна дума на техниката. За старата ми сеялка, например, на ден сме засявали по 250 декара, с тази по 600. Работната ръка е по-малко, по-бързо се обслужва и като цяло е доста по-ефективна. МИК Радомир Земен като цяло подпомага на територията на община Радомир Земен младите земеделски стопани. Отзивчиви са на въпроси, питания, помагат и работата става, който се изпълнява задълженията към тях. Още при създаването на местната група, компания в Радомир, специализирана в производството на метални калъпи за изливане на бетонни блокове, вижда възможност за съвместно партньорство. Правим разширение в момента на фирмата, на производството, като правим производствено хале, което е около 2500 квадрата. Монтираме два робота за заваряване, които ще произвеждат тези калъпи, които правим в момента. Инвестицията ще увеличи производителността на предприятието с най-малко 35%. Предвижда се да бъдат наети 6 нови служители в компанията, а проектът се реализира по оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност». Работните места, които ще се разкрият, са свързани с оперирането на една нова техника, която сравнително престижна работа, особено за млади хора, които вместо да ходят в чужбина да вършат непривлекателната работа, когато достигнем така планираната производителност на труда, може да се гарантира едно трайно добро възнаграждение за региона. От предприятието са категорични. Предимството на местната инициативна група е, че тя познава територията и потребностите на своите бенефициенти най-добре и спомага не само да се реализира идеята за един проект, но да се реализира такъв проект, който ще доведе до устойчиво развитие на местната икономика. В определени сфери и дейности е по-добре да се реализират проекти през местните инициативни групи, тъй като това са хората, които са на място, запознати са добре с конкретните условия и бизнеса на място. Един от стратегическите работодатели в региона е компания, част от шведска индустриална група за производство на електромеханични и електрооборудвани апарати и модули с експортно ориентирано производство. Предприятието осигурява работа на над 760 служители в Радомир. В условията на настоящата криза, ръководството на компанията насочва сили към опазване здравето на служителите си. 2019 вече работиме с местната инициативна група, която е коректен партньор в
по работата ни с европроектите. Доволни сме от реактивността и активността от местната инициативна група, свързана с чисто оперативни и административни дейности, свързани с по проектите. Основният проект, който ни предстои да бъде подписан, е свързан с подобряване условията на труд. Тези проекти подсигуряват на нашите служители лични предпазни средства, свързани с ежедневната работа. Оценката на мига ще даде нашата местна общност, но призовавам всички инициативни хора, които искат да кандидатстват, които искат да развиват бизнес, искат да развиват наука, които искат да развиват образование, които искат да живеят в една по-добра, по-приветлива, по-хубава среда, да се обърнат към нас, да си представят своите идейни проектни предложения, заедно да ги обсъдиме и ако има възможност, в крайна сметка отговарят на критериите за кандидатстване, да бъдат финансирани.